Боже мой, какво става? Много съжалявам за Даяна. Даяна определено ще спечели. Костя, стига, те са с различно тегло. Артем, сега ще бъдеш наказан, ясно ли ти е? Антон, цялото училище тича след мен. Даяна и Маруся дори се сбиха заради мен. Защо питаш кого съм избрал? Аз ще избера победителя. О, Даяна! О! Трябва да влезем. Да, сигурен съм, че Маруся ще спечели. Приятели, каквото и да се случи, трябва да влезем в тази туалетна. Да, ние сме приятели на Даяна. Даяна може да се нуждае от нашата помощ. Даяна! Маруся! Гутен морген, гутен так, гутен абен, гутен нахт. Знам защо всички са влюбени в мен. Толкова съм красива. Хайде, Даяна, по-спокойно. Спри да се възхищаваш на себе си и свали короната си. Даяна, всички са влюбени в теб ли? Не ме размивай. Аз само излизам на улицата и най-красивите момчета тичат към мен и ме питат как се казвам. Искат ми телефонния номер, канят ме на кино, на среща и на каквото и да е. Но аз чакам моят принц. Жужа, не ме размивай! Няма принц! Няма принц за теб, но моят съществува. Родил се някъде и ме чака. И аз го чакам. Знаете ли, момичета, толкова съм разочарован от принца. Първо тича след мен, а след това ме пита в столовата. Жули, дай ми закуската, дай ми закуската. Писна ми! Жули, имаш толкова хубав принц. Да, трябва да стоиш далеч от такъв принц. Маруся, кажи ни, защо е тази широка усмивка? Маруся, защо се смееш? Нищо ли не разбирате? Очевидно е. Влюбена е. Наистина ли, Маруся, кажи ни? Между нас няма тайни. Ще разберете. Казах ви. Дима, къде си? Спри да се контиш, няма да промениш нищо. Момчета, идвам! Здравей, Дима, готов ли си? Да тръгваме, урокът започва. Приятели, реших, ще отида при 10 га и ще я питам. Кофти. Костя, да вървим. Дима, стига, ти си красив и тя ще каже да. Трябва да се уверя в това. Ако не стане, ще бъде истински провал. Здравейте, момичета! Здравейте, момчета! Не трябваше да казвате, че не съм красива, защото знам, че съм. Всички ще се влюбят в мен. Ей, къде е Дима? Даяна, то е... Жули, стани от бюрото ми. Даяна, та отиде в 10 г. Какво? 10 г? За какво? Кажете ми, защо Дима отиде в 10 г? О, не, и аз ли мисля същото? Да, Настя, мисля, че си права. Шокирана съм, момичета, и аз мисля същото. Дима е отишъл да признае любовта си на Маруся, това е сигурно. Ще имаме големи проблеми в училище. Auf Wiedersehen! Толкова ми писна от Дима. Днес обича Даяна, утре обича Маруся. Жули, не започвай слуховете за Дима. Той направи своя избор. Дима, страхотен си. За какво ти трябва тази Даяна? Даяна е скучна, гримира се с часове, спи до следобед и винаги е на телефона си. А Маруся... Ето любовта ти! Еха! Дима, какво ще кажеш за Даяна? Маруся, подай ми ръката си. Маруся, ние сме двойка от сега. Даяна може да ревнува и всеки може да ревнува. Добре. Еха! Яна, Яна, подай ми ръката си. Няма да го направя. Тогава и ние ще сме двойка. Артем, стига, седни на мястото си. Още една двойка. Яна, ще се срещаш ли с мен? Само в мечтите ти. Маруся, чакай! Ето една ягодова панакота. Дима, стига! Твоята Даяна харесва панакота. Аз я мразя. Харесвам кифлички с мак. Нямам сега, Маруся. Чакай! Дима, какво е това? Това е сандвич с салам. Яна ми го направи. О, Яна прави сандвичи за Дима. Дима, ще те убия! Наистина ли? Харесва ли ти? Обичам сандвичи с салам!
Обзалагам се, че ще спрат да се срещат до утре. Залагам 20 рубли. Залагам 50, че ще се разделят до довечера. Марусия, двойка ли сме? Да, Дима, двойка сме. Марусия, утре ще ти купя закуска. Три закуски и две чаши какао. Дима? Опа. Даяна, върни се в класната стая. Дима, писна ми от теб, ти си предател. Марусия, дори не знам какво да ти кажа. Слушай, Даяна, Дима и аз сме двойка. Дори ми даде сандвича си. Да, Даяна, Маруся е по-готина от теб. Не си достатъчно добра за мен. Ясно ли ви е? Сега можеш да отидеш и да плачеш. Наистина ли, Маруся? Ще се видим в междучасието. Еха, ще имаме битка. В туалетната. Маруся, ще те чакам в туалетната и там ще приключим с това. Е, нека бъде в туалетната, не ми пука. Яна, Маруся определено бързо ще нарита Даяна. Тя ще я размаже. Хайде, не знаете колко е силна Даяна. Маруся няма късмет. Патрик, лут ли си? Вчера, докато се разхождах по улицата, ме нападнаха двама. Маруся се справи бързо с тях. Ще се срещнем в междучасието. Маруся ще покаже на Даяна. Даяна дори няма да ме погледне след това. Маруся, дръж се! Даяна, не дей така! Трябва да се борим за любовта! Даяна, Дима не си струва! Даяна, няма за кой друг да се бориш ли? Патрик, хайде, пусни ме! Даяна, не се карай с Маруся! Виждала ли си я? Тя ще те победи! Патрик, ще видим! Пусни ме! Даяна, Дима не те заслужава! Нека бъде с Маруся! Няма начин! Лошо! Започнаха ли вече? Не, Даяна току-що влезе в туалетната. Е, две тя. Тук сте да видите загубата на Даяна ли? Маруся ще й покаже кой е шефът. Само в мечтите ви, 10 г. Видяхте ли колко е разярена Даяна? Маруся няма шанс. Ще видим. Готова ли си, Даяна? Да, Маруся, дръж се! Даяна, чакай! Какво? Може просто да признаеш, че не си достатъчно добра за Дима. Достатъчно добра ли? Погледни се до Дима, той ти е до пъпа! Какво ти си, момиче с размер на залък? Трябва да си търсиш гадже в детската градина. Маруся, тези думи ти бяха последните! Ох! Маруся! Даяна, спри! Смятате ли, че Даяна ще спечели? Тя определено ще загуби. Тихо, слушам! Сега ще те науча! Маруся, ти искаше това! Всъщност не, обиждам дребните! Така ли? Маруся, Дима ще бъде мой! Боже мой, какво става? Много съжалявам за Даяна! Даяна определено ще спечели. Костя, хайде, те са различна категория! Артем, сега ще бъдеш наказан! Да, Антон, цялото училище тича след мен. Даяна и Маруся дори се биха за мен. Защо питаш кого съм избрал? Аз ще избера победителя! Даяна! Трябва да влезем! Да, сигурен съм, че Маруся спечели. Приятели, каквото и да се случи, трябва да влезем в тази туалетна. Да, ние сме приятели на Даяна. Даяна може да се нуждае от нашата помощ. Даяна! Маруся! Ето ти, Даяна! Маруся, какво направи с Даяна? Маруся, не ни ядосвай! Приятели, аз не съм виновна! Вината не е нейна, а моя! Исках да ударя Маруся и се подхлъзнах! И какво се случи? Разигравате ли ни? Не видя ли? Маруся спечели! Артем, не съм спечелила! Даяна и аз сега сме приятелки! Да, ние с Маруся сега сме приятелки! Какво? Ние не се интересуваме от Дима! Нека търси такива като него! Кой спечели? Кой спечели? Какво стана? Кой спечели? Дима, мисля, че ти загуби. Те вече не се нуждаят от теб. Какво? Маруся? Дима, вече нямаме нужда от теб. Дима, с Богом! Дима, прости ни! Оставяме те, така че ни остави. Какво искате да кажете? Не виждаш ли? Костя, виж! Погледни го! За същото ли си мисля? Да, Даяна.
Еха, Яна, ние сме съпруги... Да, Маруся, дръж се!